Ако имаш псориазис, това, което правиш всеки ден, може да го влошава без дори да го осъзнаваш. И не говорим за кремове, това е нещо много по-дълбоко. 90% от хората, с които говоря, правят една и съща грешка. Мажат, пробват, сменят, но никой не им казва защо се връща. И после идва най-гадното: сърбеж, лющене, погледите на хората, неудобството да се съвлечеш дори пред най-близките. И започваш да свикваш с това, сякаш е нормално. А истината е, че проблемът не е в кожата. Когато започнеш да работиш отвътре, черва, възпаление и хранене, нещата започват да се променят. И това е моментът, в който много хора ми казват: за първи път от години кожата ми се успокои. Не е магия, а е правилен подход. Ако и на теб ти писна всеки път да започваш от начало, напиши ми в коментари кожа и аз ще се свържа с теб, за да ти кажа как ние работим. Сподели видеото, запази го в любими и ме последвай.